Всички, които ме гледате, аз съм Pickaxe, сега играем Minecraft. Сега тук ще правим един сървър. Сега ще ви покажа, ако съм направил, само да се довърша този ред. Ето тук ще правим разни предизвикателства. Ето тук. Сега ще ви прочета, направи се джъмп по желание, да. Какво е това, бе? Аз не мога да ти го разчета. Да, ще го... Лабиринт, да. Лабиринт. Направи дупка с... Да направя дупка и с стрела... Да се взема лук с стрела и да умера в дупката. Четвърто. Да. Добре. Ето, ако не се спомняте Pickaxe как изглежда, ето. Всички ме знаят, без всички ме знаят. Няма на къде. И сега почваме да... Благодаря за 11 абоната. Да, този клип може да... Ще може да направите до... Този клип ще е специално за 11 абоната. Ще напиша отгоре за 11 subscribe. Пакли! И това ще е първият епизод на Майнкрафт. И Алекс се ядосан, и Pickaxe се ядосан, не знам що, но... Който с Алекс дет го учиш, бе, пич? О, да. Николак. Той е Николак, 123. Да, който снима. Скоро ще я качвам в YouTube, още нямам канал, но... Да. Пише се Румен Стриков, аз ще трябва да му променя името. Да. Той не знае. Да, не мога да си покажам лицето. Не, че ме е срам, просто. Сега имам се принципи. Сега не искам, защото снимаме клип. Някакво предизвикателство. Да, ще покажем... Ще си покажа лицето. Можем утре да играем на ситуации, на сподели думата на Емил Кондрат. Да. Да снимаме. Ние всъщност харесваме Емил Кондрат като ютубър и като влогър. И аз заради него почнах да снимам клипове, защото много му се възхищавам. Дори ходих в Пловдив на премиерата на книгата, беше много яко. Така ще правя един клип, с който ще го посещавам на Емил Кондрат. Но няма да е този, защото това го посещавам на геймърите, нали? Да. Много на геймъра, DDD, Shadowhex, на знакът Проне, на кой друг? На Пикпуки той играва. На Харто. Да. Ама не и на знакът. И на Бодулчи той е играл. Що трябва всички да изброявам деца играе Майнкрафт? Да, не, те са много, нали? Ще стане 20 часа клипът. Колко време е клипът, между другото? 3 минути и 23 секунди. Що го шепнеш сега? 3 минути и 23 секунди. Беше. Сега няма казвам всяка секунда колко е. Сега колко се... Нали правихме предизвикателство с яйца, но нали не го качихме, защото... Да, Никола, много си слагаш пръста. Аз реших да съм Ники Старс BG, но размислих и решим да съм Николака 123. Но нали, сега... Кажи си репликата. Здравейте, кочета, аз съм Николака 123 в този клип. Еди какво ще ви кажа. Еди какво ще ви покажа, еди какво ще правим. Да, и почвам и така. Да. Както всеки един обикновен клип. Снимам добре. Добре, щом снимай добре, ми е добре. Малко се виждат на телевизора от работата, но нали, така е най-добре. Добре. Снимай към мен. Това беше от клипът. Надявам се да ви харесал. Това бях аз, Pickaxe. Сега да те покажа, бе, Николак. Това е Николакът 123.
Давайте. Не се вижда хубаво, защото не знам защо. Така. И сега може да поиграя аз. И да, и свършваме клипът обаче. Да. Това беше всичко от Хайде, клипът. чао. Чакай малко да скажа репликата по съществие. И това беше всичко от клипът. Надявам се да ви харесал. Харесвайте, абонирайте се. И това беше всичко от клипът. Чао, кекчета. И това е от мен. Чао, коуч.